Казвам се Виктория Христова и съм олимпийски състезател по биология и съм ученик в НПМГ. Това е Националната природно-олимпийска гимназия, Академия Любомир Чакалов в София. И искам да ви разкажа малко повече за това какво е да си олимпиец, каква е емоцията за това да си олимпиец, защо се започна да състезавам по олимпиади и до какво доведе това. Всъщност, как започнах това нещо? Започнах го още в 7-ми клас. Интересен ми биология тогава се възроди. И в 8-ми клас дойдох тук, в НПМГ, където срещнах изключително много нови приятели, учители, които ме подкрепиха, учители, които успяха да ми дадат още повече интерес в биологията, да ме насочат към конкретна специалност, която аз искам да изучавам. И това е молекулярната биология. И вече от 3 години насам се състезавам. Състезавала съм се на множество национални олимпиади и на олимпиади на международно ниво, като най-скорошната е Международната олимпиада по биология през 2016 година в Виетнам. Преди това съм участвала на Международната олимпиада 2015 година в Дания и по-преди това, предишната година, съм участвала в Европейската олимпиада по природни науки и също така в един международен турнир на младите натуралисти през 2014 година, който се проведе тук в България. Мога да кажа, със сигурност съм убедена в това, че НПМГ ме е направило такава, каквато съм. НПМГ ме е изградил като личност и НПМГ ми е дал с цялото това знание, с което аз нямаше да мога да успея през всички тези години да постигна тези успехи, които имам сега. И в момента в това, което се случва с нашата гимназия и с нейния статут и проблемите, свързани около нея, е нещо изключително лошо. И всички ние, учениците на НПМГ, олимпийците на НПМГ, учителите на НПМГ, възпитаниците, бивши, настоящи, се надяваме това да се промени. Зад мен виждате слогана на нашата кампания и това е хаштаг "Не пипай моята гимназия", като се надяваме това послание да достигне до всеки един човек, който по някакъв начин чувства гимназията за близка, който по някакъв начин има връзка с нея, дали ще е сега, дали ще е нейн ученик, дали ще е бивш нейн възпитаник, но се надяваме наистина положението да се промени и това да не остане така. Ако подкрепите нашата кауза, споделете и харесате нашата кампания.